Опа! Предния път стигнахме до екстеншън хедерите на IPv6 и днес ще продължим да си говорим в тази насока. Първото важно нещо, разликата с IPv4, тук имахме статична големина на IPv6 пакета. И за да могат да се добавят някакви други неща, това, което имахме в хедера е Next Header функционалност. Ей, тук е така в IPv6 хедера, казва какво имате вътре. Обикновено, най-често, вътре имате по-голем протокол, т.е. TCP, UDP, SCTP, DCCP, някои от тия стандартните протоколи или някой нестандартен. Обаче, може да имате и друга ситуация, в която вместо по-голем протокол имате друг тип хедър. Сега, аз няма ви запозная с всички хедъри, защото реално нямаме за цел това нещо да го разказваме всичкото, което искаш да прочете РФЦ-то. Нещата, които ви интересуват са hop-by-hop хедъра, за който ще говоря след малко, destination options хедъра, routing хедъра, фрагмента. Ако си спомняте в V4, фрагментирането се случваше директно в IPv4 хедъра, там имаше допълнителна информация за офсета. Тук фрагментацията се случва на endpoint-а, т.е. рутерите по пътя изобщо не ги интересува дали пакетите ви са фрагментирани или не. Фрагментацията, дефрагментирането, реално събирането на пакетите обратно в един пакет, се случва на края, при клиента. Съответно, сега вече фрагментирането не е атака към рутерите, а атака основно към destination host. Така. Имате допълнителни неща като IPsec, authentication header, encapsulation header и така нататък. Сега, това нещо. Отиваме тук. В една друга презентация, защото ми е по-лесно. Не съм копирал всичко. Тук е по-красивичко, така вижда се по-лесно. Каква е идеята? В IPv6, когато имаме ICMP, next header ще ни бъде за ICMP протокола. Съответно имаме ICMP V6 тук. Когато имаме TCP, съответно и TCP, след това ни е дейтата. Почти по същия начин, както беше в V4. Т.е. в V4 имаме протокол по ленце, тук имаме Next Header. Сега, тук ще виждате ли последния ред? Добре. Тук е интересната част, където имаме Next Header, който ни е Routing Header. И тоя Routing Header след себе си, накрая виждате и тук има Next Header, който е фрагмент едиквоси, и след това имате вече Next Header ICMP V6. Това тук долу е еквивалент на това, което е най-отгоре. Тоест, разликата единствено е, че тук имаме два допълнителни хедера, които трябва да бъдат обработени. В случая, Routing Header трябва да бъде обработен от рутерите по пътя, а фрагмент хедъра трябва да бъде обработен от endpoint-а от другата страна. Тоест, ако имаме клиенти A и B и A изпраща това нещо, фрагмента трябва да се обработи от машина B. Рутера по пътя не го интересува. Рутера по пътя обаче го интересува, е тоя routing header. Така, сега ще скипнем малко тук. Цък, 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 цък. И... прекалено много скипнах. Нещо... Къде отидох? Така, да. Хоп, ето тук. Routing header. Тук не знам доколко се чете. На първите два реда със сигурност се чете, нататък да сте седнали по-напред. Каква е идеята? В routing header имате информация, в която записвате през кои рутери трябва да минете. Това е същото като source routing в IPv4. Разликата е, че това не ви е в първия хедър, който ви е IPv6 хедър, ми е допълнителен изнесен хедър. Втората разлика е, че в този хедър и тук е така, имате и още едно нещо, което се нарича routing hop, или беше някакъв индекса. Така, TTL, знаем какво е в IPv6, не е така. Сега, когато минавате през тези рутери, освен че декризвате TTL, т.е. не декризвате TTL, това е важна част, декризвате броя на хоповете, през които, броя на рутерите, през които вие сте минали. Тук това нещо, първия път имате 4 рутера,
и стигате на първия рутер. Отивате на втория рутер, тук вече виждате, че сте минали през това, значи остават още 3. Ето го 3. До момента, в който не станат 0, при което вече от тук нататък нямате нужда да предавате нататък рутинг хедера. Приключили сте и предавате само следващите хедери, което е много приятно. До момента, в който не се усетите, че това е абсолютно същия проблем, като в V4 някой може да си сложи каквото си пожелае тук. Това е като lose source routing. Да, lose. Да, не е strict, защото реално ние нямаме strict в V6. Той индекс започва от някакво голямо число. И това число определя колко рутера са тук. На всеки рутер, който е мачнал, пада с едно, като стигне до 0, се гледа истинския destination. Да. Като по пътя може да има рутери първия адрес, рутери втория. Да. Тоест и тия жълтите точки в диаграмата отдолу са рутери. Тези рутери, жълтите точки е тук, те ще декриснат TTL-а. Да, те декриснат. Обаче няма да декриснат това число е тук, защото следващия рутер, не, те се използват само за да стигнете до следващия рутер, през който трябва да се мине. Което е интересен трик, защото може да направите може да направите това нещо. Стандартният ви път да бъде синята линия, а реално да прекарате целият трафик да мине по червената линия. Като изберете съответните рутери, които ще са ви най-удобни в случая, за да може да мине трафика покрай вас. Окей? Okay? Що? Да? В 2.6 имаме как тия хайп. Само когато имаш рутинг хедър, имаш хоп каунт, т.е. за рутинг хедър, за да ти каже колко рутера ти остават вътре. А TTL е за през колко рутера по принцип трябва да минеш. Да. Да, те са в различни хедъри. Да. Така, съответно по този начин може да си прекарате... TTL не се казва TTL, това е хоп лимит. Да, хоп лимит. Защото всичко трябва да се прекъсва. Да. Така, определено звучи по-ясно, не, че това са тия хоп лимита, не, през колко хопа ще минеш. Така, следващото нещо, което имаме, нямаме App, нямаме DHCP в IPv6. Окей, имаме DHCP, но да кажем, че са решили да вкарат повечето в, ICMP. Така, съответно, тук ICMP ни е много по-мощен протокол, отколкото в V4. Имаме едно нещо, което се нарича Neighbor Discovery протокол, който се имплементира изцяло върху ICMP V6 и се използват мултикасти и юникасти за това нещо. И сега какво се случва, ако искате вие машина А да се вържа към машина Б? Тя изпраща Neighbor Discovery Message, който е случая Neighbor Solicitation, се нарича, при който този пакет, който се изпраща от машина А, е към мултикаста, но мултикаст all nodes local. Това ви е... ако имате след 64 мрежа, в която се намирате, това ще ви е последния адрес от мултикаста от тази след 64 мрежа, която е All Nodes Local, ако си спомняте предния път. Ви говорих за едни неща, тук поспорихме малко с Боян. За... ето и тези... Не и тези. Къде са? Къде останаха? Тия скопове. За скоповете на мултикаст адресите. Да, скоповете на мултикаст адресите. Значи, на Link Local ви, Link Local е този, който ви е забит на... вашия интерфейс с IP мрежова маска, това ви е Link Local интерфейса. Та мултикаст адреса, еквивалента на бродкаста в една примерно след 24-ка на IPv4, този мултикаст адрес се използва, за да може да изпратите нещо, което би трябвало да стигне всички хостове във вашата мрежа. Всички, които са закачени на свичовете, до които вие имате директен достъп. Съответно, вие изпращате Neighbor Discovery Message. B получава Neighbor Discovery Message и изпраща с Neighbor Advertisement Message. Така. Може би трябваше да ги напиша тия имена тук. Ще се поправя след малко. Така.
Съответно, Neighbor Advertisement Messenger се изпраща вече директ към MAC адреса на тая машина, защото ние сме получили по някакъв начин тази информация с source MAC адреса на A. И изпращаме просто директен пакет към тази машина, т.е. не изпращаме мултикаст вече. Това ни е Neighbor Discovery. В случая тук нямаме друг протокол, имаме само ICMP и IPv6. След това имаме рутер. Как си намерим рутера? В IPv4 единственият начин това нещо да се случи, т.е. не единственият, двата начина. Един е статично някой да ви каже кой ви е рутера и вие да се запишете този IP адрес. Втория вариант да използвате DHCP. В IPv6 тия неща не се получават точно така. Рутера е длъжен да изпраща в мрежата постоянно, регулярно, едни меседжи, които се наричат Router Advertisements. Advertisements. Да. Не мога да я произнасям тая дума. Така, рекламира се себе си. Много е добър в това отношение. Така, после ще си говорим не за security нещата. Да, All Nodes Multicast. Така. Изпраща този меседж, съответно всички машини, които са в тая мрежа, които в момента са будни, би трябвало да получат този меседж и да получат информация, че това е рутера, това е IP-то на рутера, той се намира на този MAC адрес и в случай, че рутера ви се промени, той изпраща пак Router Advertisement Message и казва ОК, не, смених си IP адреса или смених си MAC адреса, което е малко по-приятно от DHCP. От никъде. Значи в IPv6 хората изобщо не са се получили от проблемите със сигурността в IPv4, ама изобщо. Грам. Не, в нито едно RFC, даже специално в RFC, което дефинира рутинг хедъра, са добавили толкова много 17 провижена, 17 точки допълнителни, които да усложнят работата на рутера и да направят работата на такова по-приятна. Изобщо не са мисли за сигурност. И в другата презентация точно това го има. Ако искате, после ще ви покажа. Да, всички са много добри приятели. В версия 6 интернета всички сме приятели. Да. Така, следващото нещо е по принцип се използва Neighbor Discovery протокол, за да намерите дали някой друга машина не ви използва IP адреса в момента. Ако се сещате Gracious ARPA в IPv4, същото нещо използваме и в V6. Съответно на Windows, като ви кажеш, че някой ви ползва IP адреса в мрежата в момента, това е еквивалента на ARP пакета, който бил изпратил този Windows. Конфигурацията, хубавото е, че с IPv6 поне се помисли за едно нещо. Още в RFC-то е дефинирано, в първото RFC е дефинирано, че вие трябва да може да получавате multiple assignments, а не само един, когато ви се дава IP адрес и маска. Второто нещо, да, ви се с същия този router advertisement, не същия, но в следващия му пакет, се добавя обикновено информация за кой ви е DNS сервер. Тоест, нещата, които ви трябват от доставчика, са ви IP адрес, мрежова маска, gateway. Тези неща не се различават в V4 и V6, всичките ви трябват, просто са различни адреси, не? И ви трябва DNS сервер. Тези неща обикновено ви получавате в V4 по DHCP, в V6 можете да ги получите директно в Router Advertisement. Освен това, може да се изпращат Routing Redirects, по същия начин както се изпращат ICMP Redirects в V4, имаме абсолютно същите неща с V6, където имаме отделен хедър, който е за Redirect. Как изглежда DNS-а, как се предава? Просто ви е един допълнителен хедър, който на... Хедър, глупости. В Router Advertisement-а имате тази информация в пакета, която е типа на меседжа, който получавате, дължината му, тия тук са запазени за нещо, след колко време този запис ще експайрне и IPv6 адресите на вашите DNS сървъри. Съответно, всеки, който е в вашата мрежа, получава лайфтайма, което е много важно. Знаете се точно колко време всички ще експайрнат. Така, Имаше домейн сърч лист, освен... Да, ето го, това е.
защото са напълно еднаквите слайдовете. Така. Второто нещо е за DNS. Като си говорим за DNS, ще разберете защо search list е интересен трик, който може да се използва, но това също ви го изпраща на рутера. Или някой друг. Така, продължаваме нататък. Имате stateless address auto configuration или накратко съкратено SLAAC. Двята са. Така, как използва, как става това нещо? Генерира се link local адрес. Това link local адрес, как се генерираше? Избираме MAC адреса и някакви там магически числа по една проста формулка и си генерираме един адрес, който започваше с F80, мисля, са link local-ите. No. Така, съответно, започваме с F80, знаем, че това е link local адрес, края му завършва на нашия MAC адрес, посредата какво има, няма значение. Избрали сме нещо. След което този IP адрес, след като сме си го избрали, изпращаме един чек за Duplicate Address Detection пакет се нарича от Neighbor Discovery протокола. Изпращаме го да проверим дали някой в момента не използва този IP адрес. Ако получим пакет обратно, протокола казва, окей, трябва да си избера плюс едно, примерно. И това, което се случва е, избираме си плюс едно и пращаме пак DAD пакет, Duplicate Address Detection пакет. Така, след това, ако вече никой не ни върне в мрежата информация за този пакет, т.е. няма дигнато такова IP, си асайнваме този IP адрес на нашия интерфейс, вече имаме IPv6 адрес. Важното нещо е, че в 99% от случаите link local адреси имате на машината си. Т.е. на телефона си имате link local адрес, тъй като той IPv6 enabled, на всеки един IPv6 enabled девайс имате такъв адрес. Тези неща трябва да си ги дизейбълнете допълнително. А за някои рутинг протоколи, ако ползваме, ако вземем примерно BGP на OSPF, link local адреса, ако го нямате, ако администраторът го дизейбълне, протокол не може да работи. Значи, това като го гледам, не може да се вземеш глобален префикс, ако нямаш link local адрес. Глобалния префикс си го получавате от рутер адвертайзмента. С SLAAC. Асайнването на глобалния адрес може да стане и ако нямаш никакъв адрес също. Да, може. Няма никакъв проблем да се асайне глобал адрес. С SLAAC обаче не може. SLAAC идеята му е просто да имате IPv6 connectivity. Това е 169-та мрежа в IPv4, автоматичната конфигурация, която се случва. Същото нещо. Разликата е, че в този случай ще получите и рутер. Ще си намерите рутера, той се обажда. Получаваш рутер advertisement. След като си получиш IP адреса, получаваш само, изчакваш да чуеш за рутер advertisement и вече имаш и рутинг към интернет. Не, с link local адресите може да имаш рутинг, но стигаш до твоя рутер. От там нататък. Да, да. От там нататък вече зависи как си конфигнал рутера. Link local адресите са една единствена слаш 64-ка, не така? Не. Не, те са цяло. Посредата между MAC адреса и F80 да. Има по някакъв алгоритъм се генерира от UID тая част. И интересното е, че link local-ите, по-нататък в атаките ще го видите, могат да бъдат използвани за discovery атака. Да видите кой е up в тая мрежа. След малко ще го разкажа, т.е. по-към края. Router advertisement-ите. Получавате global префикса си. Пак казвам, не е задължително да използвате Global префикса, за да имате IPv6 connectivity. Има начин да си настроите рутера, така че да ви рутира и link local. Навънка дали някой ще ви рутира link local, това е друг въпрос. Не, вашия доставчик трябва да го рутира, тогава може да направите едни натове. Така, рутер адреса получавате. Получавате си с рутер адвертайзмента Maximum Transmission Unit-а. Това също е много важно. Maximum Transmission Unit ви го казва рутера и съответно може да го модифицирате. Initial Hop Limit, не е TTL, тук трябва да го поправим.
И другите неща, които получавате са DNS-те и има още опции. Кима, това мисля, че е напълно достатъчно, за да ви объркам. Така, следващото нещо е как мигрираме от, от V4 към V6. Това е най-голямата драма. Реално няма никакъв проблем да имате машина, която е dual stack. Dual stack означава, че използвате IPv6 стека и IPv4 стека. Съответно, готиното нещо е, че може да си асайнете там, където имате V4 адрес, може да си асайнете и директно V6 адреса, който отговаря на този V4 адрес, като използваме едно нещо, което се нарича 6-4. 6-4, това е идеята, взимате си един IP адрес, V4, използвате 2002/16 мрежата и това, което правите, генерирате първоначалната част, и тук е така, като IP адреса от V4. И виждате ги тия числа как се пасват. Пак с другото IP, 192.vc0 в хекс. 192 го превръщаме в хекс, съответно това става C0. 88 в хекс е 58, 99 е 63. Едно го записваме като 0-1. Това е важната част. И както е тук, 0 се записва като 0-0, 2 се записва като 0-2, да не се чуете как става това нещо. И получаваме този магически IPv6 адрес. Готово, това е нашия IPv6 адрес. 152 съм написал тук. Трябваше да е /64, мисля. 483. 48 ли беше? Да, 3 пъти по 16 бита само. Така. Но. Добре, това тук ще го оправим, защото в момента не се сещам коя е маската. Но там горе на картинката пише 48. Абе, знам, че пише 48, но не съм сигурен, че беше 48. Защото картинката се взех преди 10 минути преди да почнем лекцията и заобщо не е верифайнък от къде я взех. Така че не съм сигурен. До тук идеята каква е, вариант едно ви е да използвате тези адреси, което обаче не гарантира, че всеки един рутер в интернет ще рутира тази 2002 мрежа. Реално има филтри на тази 2002 мрежа от дистрибутиране на някои места, съответно може и да не се вижда този IP адрес в интернет. Втория вариант по принцип е наистина да си ръмвате dual stack, да си вземете IPv6 адреса Simant от вашия доставчик, да си вземете направо една цяла след 64-ка, толкова трябва да ви дадат. Не, ако ви дадат един IP адрес, както се случи с един от моите доставчици, значи не са много кадърни тия хора. Принципа, както ви казах, е да се раздават на всеки един крайен клиент една след 64-ка и той да си прави каквото си иска с нея вътре. В случая, примерно, вие можете, ако имате мултипъл сгради, мултипъл рутери вие при вас и вие да си направите статичен рутинг на по-малко от след 64, това работи, ама си е при вас, у вас, не, в интернет не се вижда. След 64 е най-малкият префикс, който трябва ви дадат. Дават ви готова префикс, вие си го ползвате и едновременно с това ползвате V4. Когато аксесвате някакъв V6 адрес, рутера ви автоматично ще избере V6 адрес. Мрежата ви, V6 стека и ще работи навън. Трябва да имате предвид, че специално с dual stack мрежите, много често се случва V6 пътя ви да бъде по-бърз като latency, отколкото V4 пътя. Причината е, че първо, рутерите като цяло са малко по-бързи с V6 и второ, по-малко рутери има реално по пътя ви, по-добре изградена мрежата. Имате по-малко префикси изцяло в мрежата, видяхме, че са 620 хиляди префикса в момента, в V6 мрежата са под 10 хиляди в момента и Full BGP таблицата ни е под това. Така, някакви въпроси? 6.4-то, доколкото схващам, е механизъм за тунелиране на цели IPv6 пакети в IPv4 пакети. Да. Тоест, IPv6 пакета става payload в V4 пакета. Да. Okay. И имаме fault to 6, което е обратното нещо. Това ползата му е? Ползата му е, че всички рутери, които разбират за 6-4, се получава така. Вие във вашата локална мрежа, в офиса да кажем, имате V4 адрес.
Нали така? И endpoint-а разбира само V4. Не, той не е до стек, не разбира V6. На рутера вие получавате V6 пакет, който е с destination V4 адрес описан вътре, както се вижда тук, нали, цветните цифрички. Това, което се случва е, че рутера генерира V4 пакет на обратно към V4 девайс. И на двете посоки те си говорят през рутера, като рутера им транслейтва цялото нещо. Това е, имате го и обратно на тунелинг, 4-6, само че за там не си спомням как работеше това. Имам пред мапингите са в друга мрежа и не ги помня. Не съм ги записал. Имаме и Teredo, което не се използва, което е също механизъм за тунелиране. Специално го изтрих от презентацията, защото наистина не се използва. И ИСТА, ИСНА, нещо такова. ИСТАП ли беше? ИСАТАП. ИСАТА. Пет букви са. Така, изтрих от презентацията, защото тия две неща не се ползват. И... Шест букви ли са? Така, не се ползва, защото реално няма имплементирано по рутерите. Като няма имплементирано по рутерите, това означава, че някъде много близо до вас ще изчезне този пакет, ще получите грешка и до там. Докато 64 все още се ползва и даже има няколко ръфъцата, които описват как да го използвате по-добре. И 4-6, може би трябваше да сложа слайд за него, също се използва, за да може да мапнете обратното, като изпращате към V6 адрес, да може да се мапнете вашия V4 адрес, което е накрая, ето ви го бях показал, така. Ето е, това е тук. Където V4 адреса ви стои в V6 IP адрес. И излизате от този IP адрес. Сега, не съм дочел, за да ви кажа как се ротира това. IPv4 mapped IPv6. Да. И сега... Това е нужда от рисуване на картинки. Да, има тая презентация. Тя добавя още. Това тук, като е мапнато, не съм сигурен как се анонсва, защото тя е една слеж 96-тица. И точно, че не съм сигурен как се ротираше това нещо. Най-вероятно това е локали, ама нека да не спекулираме. Така. Да е. Освен 6-4, то някакъв друг не разрешам. Не. Кой друг? Рисувам картинка за 6-4 тогава. Добре. Аз за друг транзишън не се сещам. Нещо да съм пропуснал. И той има 15 неща. Те другите са тунели вече. Те, ако си пуснете... Ако на рутера си пуснете V6, обаче вътре нямате V6, това, искате да се вържете към друга мрежа, която има V6, можете не... Грешка обратното. Имате два рутера, които имат V6 connectivity, от двете страни обаче са мрежи, които нямат V6 connectivity. Това, което правите е V4 трафика, го тунелирате през V6 тунела, т.е. атачвате го вътре в, като payload, като data в V6 пакетите и го предавате от другата страна. 190. Окей, добре, аз продължавам тогава. Имате и втория вариант, където ви е обратното, по-честия казус. Ако искате у вас да си пуснете V6, а вашия интернет доставчик не ви дава V6, което е стандартния казус, това, което правите е, намирате си тунел блока, в случая tunnelblocker.net от HNET, ви дават безплатни V6 адреси. Това, което правите е, конфигурирате си един тунел на вашия рутер. На вашия рутер си асайнвате V6 адрес, който тунел блокер ви дават. И си раздавате навътре от тази след 64-ка V6 адреси. Стигате си до вашия рутер. Вашия рутер оттам вижда, че ви изпращате V6 адрес и прави V4 връзка към тунел блокер, към, примерно оттам до Франкфурт ще бъде първото ви място. И оттам във Франкфурт вече по Native IPv6 стигате до целия интернет. Ако ви трябва случайно за България такъв тунел,
питайте ме, защото ние с Маняк се имаме в София такъв брокер и раздаваме V6 адреси for free. Така. Това е. 20 какво? Няма че. Е, тук има един 2 да. Това е версия 4 интернета. Това са някакви рутери, които са с единия крак стъпили в версия 4 интернета и другия крак имат няколко малко наброи локални V6 интернета. Що? Защото в тази теория, в този транзишен механизъм, идеята е, че кора още не е бреген. Тоест има вече 4 интернета и той работи. Искаме да закачим някакви острови от V6 мрежички по периферията на V4 интернет. 6.4-то е механизъм за автоматично създаване на тунели между всичките тия рутери по периферията на V4 интернет. Които говорят и V6 и V4. И начинът, по който работи, е, че в адреса, в началото на адреса, т.е. адресите, които се раздават, за да си говорите през 6.4, тия съдмети се номерират с конкретно интернетите на V4 интернет, след това 2000-те. И в V6 адреса ембедваме адреса на тунел endpoint. Тоест тези цифри тук казват през кой рутер в V4 интернет. И рутер после обича в IPv4. Да, 6.4 рутер, като получи адрес, дето е с destination, source и destination. Взима този V6 пакет и го обича в V4 пакет със съответния destination, който е V4 destination на този интерфейс. Да. Има ли опция по системно интерфейс? На всеки от тия сайтове, тъй като на Subnet е SAS 64-ка, са 64 бита за Subnet и още 64 бита за Hop в този Subnet. На всеки V4 адрес има асайнати V16 V6 Subnet. Тоест на всеки 6.4 вътре, зад него може да има 65 000 събнета. Къде са тия? Ами, тук сме до 48 000 бита и тук има още 16 бита, които са за различните събнети зад това вътре. Но тук са 16 000 64 и тия две точки и тук има още 16 бита, които казват за кой от събнетите зад това вътре 6.4 става. 6.4 вътре става. Да. Или може от Wikipedia да вземем същата картинка. Не се разбира толкова добър спът. Добре, ще го направим това тук. Така. Добре, ще го направим. Колко да имаме още? Аз много бързо минах. Добре. Перфектно. Значи за IPv6, ако искате се информирате по-специално за атаки, The Hacker Choice са вашите приятели. Те са направили много хубави няколко пейпера, заедно с реално почти всички възможни тулове, които ви трябват за IPv6 атаки на техния GitHub акаунт. За да не се занимавате вие да пишете, няма си губим времето. Съответно, аз съвсем спокойно казвам, IPv6 е щупено точно толкова, колкото и IPv4. Даже в някои ситуации малко повече, тъй като тук не ви говорим за IPv6 Mobility. Но първите атаки, Router Advertisements, очевидно да, всеки може да изпраща Router Advertisements, може да се спувне IP-то на рутера, а може и директно просто да изпрати Router Advertisement, който да бъде директен към определен хост в мрежата. В тази ситуация, рутера другия, който е в мрежата, изобщо няма да го види, което е важното. Ако вие бродкаствате така както нормалния рутер ги бродкаства, и рутера също ще ви види, че вие бродкаствате, което не е най-добрият метод на атака за мрежата, защото администратора ще ви види, че правите някакви неща. Очевидно може да изпращаме и rogue DNS сървъри. Аз това харесвам повече, отколкото да прекараш IP трафика през тебе, защото с rogue DNS сървъра мога да свърша още по-хубава работа. Но за DNS-а ще ви говорим по-нататък. Routing header 0, тъй като те имат 3 routing header. Routing header 0 се използва за имплементация на source routing-а. Това нещо
първоначално, не първоначално, да кажем 2007 година, Cisco и Juniper по-отделно установяват, че имат проблеми с хендлинга на информацията вътре в този рутинг хедър и чупят рутери по пътя до такава степен, че се е наложило в един момент от времето да се рестартират core рутери в интернет, за да може да се оправи целият проблем. За IPv6 говорим тук, изобщо не, щупен е бил 2007 година. Така. DOS. Един много красив DOS, който може да постигнете и в IPv4, за който не си спомням дали сме ви говорили. Това е, ако се използва Slack, реално всеки път не, машината ще пита за duplicate адрес detection, с duplicate адрес detection пакет. Им представете си, че вие не така иначе ще го получите този пакет, решите да отговорите на абсолютно всеки такъв пакет, който вие получите. Реално нито една машина в мрежата няма да може да се вземе IP адрес. Абсолютно същото нещо може да се получи с IPv4, като изплащате ад пакети, че този адрес се използва. Всеки път, когато се проверява това нещо. Освен това, можете да направите един много готин трик, да направите IPv6 пакет с много рутинг хедър един след друг, защото вие може да имате един рутинг хедър, след това да кажете next header, още един рутинг хедър, next header, още един рутинг хедър, next header и така нататък. По принцип, по-нататък мисля, че след 2008 година това по ръфъца вече е забранено. Би трябвало да имате само един единствен рутинг хедър и всичко, което има повече от един рутинг хедър да бъде дропнато. Но освен това, в един рутинг хедър не си спомням колко рутера може да сложите, не съм го проверявал това, но идеята е, че вие може да накажете между вашия рутер в вашата мрежа и следващия рутер, да му кажете, първо използвай моя, после използвай следващия, после използвай пак моя, после използвай следващия. И с 64 байта пакет, това ще го умножите 6-8 пъти, там колкото може да сложите като рутери. При което едно пакетче така, ама сега като направите 100 000 пакета така и това го умножите по 8-10 пъти с рутинг хедъра, прекрасно става да напълните канала. И готиното е, че може да го направите на точно определено място в интернет, по принцип, ако рутинг хедъра се пацва нататък. По принцип, рутинг хедър 0 би следвало да бъде забранен навън от вашата мрежа. И това е полисито за него. Тоест, ако работи някъде, това е хубава мрежа, която може да използвате за атаки. Така. Другото интересно нещо, Discovery-то, може да използваме Link Local All Nodes Multicast адреса и като изпратите пакет към него от интернет, изпращате пакет към някоя машина, някой рутер, към неговия Local Multicast, той ще го изпрати навътре и всяка една машина, която е будна вътре, ще ви изпрати обратно ICMP пакет, ами тук са. И вие знаете кои са машините в тази мрежа вече. Това по принцип би следвало да имплементациите да забраняват това нещо да се случва вече. Факт е, че за съжаление много имплементации все още не го забраняват. Разбирайте, все още има страшно много рутери в интернет, които рънват стари ядра, които все още това го позволяват. При което това ви улеснява дискаверито на машини. По принцип в V4 използваме Nmap и му казваме ето е range от IP-та да би го провери. V6, като имаме толкова много IP адреси, физически невъзможно е да проверим всички IP адреси в интернет. Обаче ако използваме само мултикаст адресите, нещата вече почват да стават много по-лесни. Така. Някакви въпроси тук? Айде да направим 15 минути. 10 минути или 15 минути почивка. Така. Но тук не е. Мохте да сте на мизор за FFF-а ли?